Ето кои са най-честите оплаквания в Airbnb апартаменти и как ние ги избягваме. Най-срещаният проблем е компромисът с хигиената. 30% от всички негативни отзиви са свързани с чистотата в апартаментите. Най-често хората споделят за прах, косми, недоизмити съдове, мръсни чаршафи и запушени канали. При нас решението е просто. Работим с един и същи екип от години. Не сменяме хората всеки сезон. Нашият екип работи с изработен чек-лист специално за всеки апартамент. Така няма пропуски. Всеки четвърти се оплаква от шума на улицата, местоположението и паркирането. Варна е динамична, особено през лятото. Много апартаменти са в централните зони на града, където е шумно, неудобно за спане и почивка и почти невъзможно за паркиране на колата. Затова ние предлагаме точна и подробна информация за възможностите за паркиране. Някои от апартаментите ни разполагат частен паркинг. Благодарение на голямото разнообразие можем да предложим апартамент според нуждите и желанията на гостите. Невярно описание и фалшиви снимки. Най-срещаното оплакване е онлайн, изглежда едно, на живо е друго. Ние снимаме апартаментите такива каквито са, без широки ъгли, без скриване на недостатъци. Качваме и видеотурове, за да няма изненади. Пиши ми за твоята най-лоша случка в апартамент за гости. Ако искаш да видиш как изглежда престой без компромиси, разгледай нашите апартаменти и ни последвай за още практични съвети и идеи.